Бах, Исусе! Алофър! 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 Бързо! Мале! Фреймдроп! Какво става? Защо? С 5 фрейма ми върви играта, хора! Спри се малко. Съзнай се къде си. Какво става? Не да фак! Какъв е този лак? Невъзможно е! Какво става? Там да бе. Вах! Дигна бата ти ясна. Вах! Ам кракатата си. Bitches ain't shit and they ain't saying nothing. 100 motherfuckers can't tell me nothing. I be... Хари е първи братовчет на Ники Минаж. Аз се знае. Не, въобще не се вижда. Не, въобще не се вижда. Добре, ти сляп ли си? Да какво си? Какво те е пухала майка ти като малък? С Боб и леща?